Ако ще ходиш в Гърция за риба това лято, гледай това видео, защото може да ти спести много проблеми и пари. Преди да съм започнал обаче, искам да ти кажа, че правим томбола за сонар на стойност 2000 евро. Условията за участие съм ти ги оставил в коментарите. В Гърция правилата за риболов са доста по-строги, отколкото повечето хора си мислят. Едно от най-важните правила е лимитът на улова. Имаш право на 5 кг риба или морски дарове на ден на човек. Ако хванеш една трофейна риба обаче, която надвишава 5 кг, имаш право да задържиш само нея. И тук много хора грешат, защото си мислят, че никой няма да ги провери, а проверки има, особено по най-популярните места и пристанищата. Следващото много важно нещо е минималните размери. В Гърция задържането на малки риби е строго забранено. Затова трябва да върнеш обратно в морето всичко под тези размери. Риба под 150 грама, групер под 45 см, въврак под 25 см, под 750 грама. Също така има някои защитени видове, които не трябва да задържаш. Такива са акули, скатове, защитени миди, омари и раци хайвер. Друго важно нещо. Има места, където риболовът е стриктно забранен. Такива места са пристанища, забранени морски зони и места с интензивен туристически трафик. Ако си с лодка, правилата стават още по-стрикни. Лодката ти трябва да е регистрирана и да има изрядни документи. И тук стигаме до нещата, които са абсолютно забранени. Мрежи – забранени. Използването на ток – абсолютно забранено. Или използването на някакви химикали или експлозиви за масов улов. Ако практикуваш подводен риболов, там има още ограничения. Риболовът с харпун е забранен през месец май. Не можеш да ловиш нощем с осветление. Също така подводният риболов не е разрешен в близост до плажове. И още нещо важно. В Гърция следят много сериозно за тези неща. Въпросът е не само да избегнем глобите, а да опазим рибата и околната среда. Изпрати това видео на приятелите, с които ще ходиш в Гърция, защото има огромен шанс някой от компанията да не знае тези правила.